Ние протестираме само за бюджета. Ние протестираме за сваляне на правителството, за тази безотговорност, за тази безхаберщина и за тази свища на България. Много се надяваме нашите действия да имат смисъл. Това, което мога да кажа от себе си, че ние няма да спрем. Ние сме готови да продължим с активни протестни действия. Ние обединяваме студенти из цяла България. Уведомявам, че преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава оставка. Благодаря.